която се казва Чупи Бъни. И започваме. Чупи Бъни! Чакай нас! Давай, чакай. Малко по-бързо. Чупи Бъни! Чупи Бъни. Снимай меня. Чупи Бъни! Ами всичките. Ти с устата ми. Що ни е представи Никтария? Аз да ви кажа, това е нашата бъркотетка, казваха Никтария. Взехме я, за да може с нея да направим книги после. Защото сме много малко хора. Кажете Чупи Бъни. Чупи Бъни! Чупи, чакайте. Чупи Бъни! Чупи Бъни! Кажи Чупи Бъни. Чупи Бъни! Не ги навчете. Само ги намествайте. Нито да ги гълтат. Не, Да. аз не гълтам. Ама пусна край ще Взимай мене! Взимай ти мене, госпожи! Не Снимам дълти. вътрече. Не дойде. Тя си ги намесла, бе. Не мога да говоря, остайте го. Айде, абонирайте се за канала ми. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Кажи нещо. Здравейте, мили хора! Играем Чупи Бъни! Чупи Бъни. Абонирайте се за канала ми. Чупи Бъни! Чакайте! Чупи Бъни! Чупи Бъни. Чупи Бъни! Напишете ми долу в коментарите какво видео да правя после. Ще направим и друго. Канираме предизвикателство. Кажете Чупи Бъни, айде! Айде, лапай го! Айде, кажи вам. Чупи Бъни! Чупи Бъни. Запнете малко да ви се види. Чупи Бъни. Чупи Бъни! На устата ми се напънаха с бомбони! Ама дъвчете ги, мамо, дъвчете ще се задавите. Чупи Бъни! Малко ме гълка. Чупи Бъни! Дъвчете по-малко. Айде. Помага се дъвчета. Много хубав срок, аз го изпивам с мъча. Ножното му се отварят. Айде! Чупи Бъни. Чупи Бъни. И после трябва да се ги издъвкам и всички, защото ми трябва да се фълкат. Те са най-хубавите бомбони на света, да знаете. Значи отгън да ги купите. Има и промоция, вижте ги. Те са жирани бомбони, те са и те са турбата. Виждате ги, вижте. Те си скарам единия. Вижте, така хубаво сълце. Виждате ли? Може сърцата ги взема на сърце. Айде. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Аз съм. Вкусни ли са бомбоните, Нектари? Много. Айде аз. Чупи Бъни. Много са вкусните, знаете. Краставички. Ягодки. Говори. Да. Не мога. Къде Чупи Бъни? Чакайте. Бъни. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Вижте, хора, той е от лимон и е най-вкусно хубаво бомбонче. Чупи Бъни. Невероятни, нали? Да. Ето спи часа, господине. Чупи Бъни. Лаша. Чупи Бъни. Госпожо. Чупи Бъни. Много намеса. Панаха бомбоните. Панаха бомбоните. Взимайте, знайте. Айде. На тебе какво ти се случи? Сложиха ми бомбоните. Браво. Имам още нещо. Я си имам още малко. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Аз искам това. Това. Не. Ей, Чупи Бъни. Чупи Бъни! Чупи Бъни, кажи сега. Сега, кажи Чупи Бъни. Чупи Бъни. Чупи Бъни. Ясно, не. Опа. Клип каноне, клип. Чупи Бъни. Пехни иди. Чупи Бъни. Не,
Не беше, слушай, Ще се внимавай бомбоните да не се задавиш. Та, не ги достигаш. Ще се внимавай, Лили. Къде още те? Не мърваш. Шепи бъни! Добър, не мърваш. Шепи бъни. Не, сина, не. Моите бомбони се отварят много трудно. Ама да сяда на кана. Шепи бъни. Шепи бъни. Шепи бъни! Шепи бъни! Шепи бъни. Айде, хора, как ми издържам той се? Плюй. Ама ти сгора ни двете с нектара останахме. Нектара е... Къде сгора ни, не било! Какво правите се? Шепи бъни. Айде, клеха. Каквото милионете? Селив. Сега. Шепи бъни. Шепи бъни. Хора, аз се сгорях. Не мога повече, не издържам. Добре. Маха, що ни двете сме? Чао. С малко се злъщам. Ние двете сме, шепи бъни. Как си? Хора! Второто ми пакет ще свърши пак. И Браво. сега нямам какво да ям. Браво, Рукодайки. Шепи бъни. Шипи бони. Много голяма стана, знаеш колко бъни сложил. Где? Зъбка ги. Въй, издумка ги. Мама, устата ми залепна. Да, хора, залепнах. Дай на мен един бомбон. Айде, да ти го изящо с него. Мерси. Ай, ти беше от нас абонирайте се за канала ми. За канала ми се абонирайте. Дайте един тън зъб нагоре. Един палец нагоре. един палец нагоре, кажа, защото не може да И говори. пишете в коментарите какво видео да направя. Какъв клип искате да направим с следващия път с нектария? Да. Я, кориция. Я. Бай!